На назад го извлече. На назад го извлече, за да се свърти. Не може да се свърти. Сигурно брато се е затаковал се от това, бе. Не. У Песоко се е затаковал сигурно. Не, не. А, не. Я го гледай, че къде е дека. Крайната линия има да е... Ага. Я отзаде гледай какво се е таковал, отпред гледай какво се е дигнал. Заглавил се? А. Сега, че го изтоварят тук ал морето, да олекне малко. Заглавил се, какво се дигнал?